Следва историята на три момчета, които през лятото се класираха за полуфиналите на световното първенство по уличен фитнес през лятото. Те успяха да стигнат до топ 10 в състезанието, но не стигнаха до самия финал. Божидар Николов разказва повече. Казвам се Тони Липошлиев, на 23 години съм от София. Класиран съм за световното по стрит воркаут, уличен фитнес. Аз съм Пламен Атанасов от град Русе, на 20 години. Класиран съм за полуфиналите в Англия. Виктор Калнов, град София, на 16 години съм. Класиран съм за полуфиналите за световно първенство в Москва. Всичко почна от клипове в бокс. Български клипчета, по стрит фитнес и аз гледах. Имаше страшно звая момчета. Викам, защо не стана като тях. Свободен се чувствам. Просто, защото правя каквото желая. Никой не ми казва, защото това просто не е като гимнастиката. В гимнастиката някой треньор ти казва какво трябва да правиш. Тук аз сам си решавам. Чувствам се свободен, чувствам се по-жив. Повече неща, че мога, повече самочувствие, всичко. Световното е организирано от Световната федерация по стрит фитнес. Главната цел е да се популяризира спорта в света. Тази година има многобройни стейдж, както ги наричат. Това са етапи, различни етапи в различни краища на света. Има в Лондон, има в Дубай, навсякъде има. Избора на участниците става или чрез победа, в смисъл спечелване на националното състезание, или чрез пращане клип на Федерацията по уличен фитнес, както ние направихме. Конкуренцията е голяма. Има много участници от всякакви държави, всякаква раса. Всичките са с голяма сила. Долу-горе преди 2 месеца разбрах за това. То е за тези полуфинали. И от 2 месеца долу-горе почнах да се подготвям. Тренирам на ден около 2 часа и половина. Вече близо една седмица тренирам усилено, като съответно аз съм видял как трябва да бъда подготвен, за да имам някакви шансове. Направил съм си вече съчетания, искам всичко да бъде перфектно. Подготовката е целогодишно, аз не спирам да тренирам. Лично аз сам си се подготвям, никой не ме подготвя, уча си се сам. Близките са с мене, много са горди от този факт. Не са спирали да ме подкрепят от самото начало, както започнах да се занимавам. Винаги са с мене, за което се радвам и им благодаря. Радва се с това, където се занимавам, доволни са и особено това, че се ходя на световно, много ги зарадва, като разбрах. Обичат ме, подкрепят ме, помагат ми във всички трудни моменти. Намериха средства да им помогнат и те също. Ние нямаме средства, но ние успяхме да намерим спонсори и си осигурихме участие на световното първенство. Принципно федерацията ми плаща пътуването плюс хотела, но поне съм под 18, аз нямам право да пътувам сам. Русия е извън Европейския съюз, така че Чичо ми ще бъде с мен. Той сам трябва да си плати разходите. Планирам да продължавам да се развивам, въпреки всичко няма да се откажа каквото и да стане. Да продължавам да тренирам и живот и здраве на някъде другаде. За бъдеще искам да стана още по-силен и съответно да се класирам за световни през другите години и да взема първо място. Това ми е мечтата, искам да взема първо място на световно.